Проектът на Азербайджан на тази годишното биенале на изкуството във Венеция е озаглавен от Каспий до розовата планета. Тук съм. Инсталацията черпи вдъхновение от темата на форума в това издание «Чужденци навсякъде». Идеята на авторите на проекта е, че човек може да присъства навсякъде, физически или психически. Силата на въображението и емпатията дават възможност на човек да се установи в непозната среда и да пусне корени там. Павилионът на Азербайджан ще остане отворен до 24 ноември и се намира в замъка Кампо дел Атана срещу входа на зала Арсенал в Венеция.